между 3 и 4. А там люди есть! Всички сме познавали само края на историята, онзи огнен стълб, който е пронизал небето над Украйна. Но истината е била заровена под пластове съветска бюрокрация. Валери Легасов е оставил след себе си касети, които са звучали като последна изповед. Думал, что мне придется в таком, по крайней мере, возрасте, в котором я сейчас нахожусь. В тях той е разказал как държавата е създала митът за мирния атом. В заводите е било забранено дори да се произнася думата експлозия. Първият пробив в тази илюзия обаче се случил в сектор Б6. Там, в тишината на полунощ, охладителната система е започнала да се държи странно, водният поток е спрял да пулсира ритмично. Това е бил първият стон на една умираща машина, но никой не е искал да го чуе. В контролната зала са стояли млади инженери. Леонид Топтунов е бил само на 25 години, с едва 4 месеца опит на този пост. До него е бил Александър Акимов, човек, който е вярвал в правилата. Но над тях е стоял Анатолий Дятлов, инженер, за когото подчинението е било по-важно от физиката. Според показанията от следствието, в залата е настъпил хаос, когато мощността е паднала в опасното ксеноново дъно. Реакторът е станал неуправляем. Топтунов е погледнал към колегите си и е попитал с пресъхнало гърло: какво да правим? Трябва да спрем. Реакторът е отровен. Но Дятлов му е отговорил с кресък и обиди, принуждавайки го да изважда контролните пръти един по един. Тези пръти са били единствените спирачки на машината. Изваждането им е било равносилно на смъртна присъда. Без тях реакторът е останал напълно незащитен, превръщайки се в зареден пистолет, насочен към сърцето на Европа. В сектор Д4 датчиците вече са крещели за опасност, но Топтунов е бил длъжен да се подчини. В 1 часът, 23 минути и 40 секунди, Акимов най-накрая е взел решението да спре всичко. Той е посегнал към контролния панел и е активирал системата за аварийно спиране. Всички са поели глътка въздух, мислейки, че това е моментът на спасението. Но те не са знаели най-голямата тайна. Този бутон е бил спусък на бомба. Поради дефект в конструкцията, графитните върхове на прътите вместо да загасят реакцията се е засилили хилядократно. Водата се е превърнала в пара мигновено. 7 секунди. Точно толкова е отнело на лъжата да разкъса стоманата. В центъра на ядрото, сектор F2, се е случило немислимото. Ядреният взрив е разкъсал бетонния щит. Мощността е скочила на 33 000 мегавата. Покривът от 2000 тона е излетял в небето като лист хартия. Всичко е започнало точно под сектор H5. Пожарникарите са пристигнали минути по-късно и са взимали отломки от ядрото с голи ръце, без да знаят, че държат собствената си смърт. От записите на Легасов знаем, че седмици по-късно в болницата, Топтунов и Акимов все още са се питали какво са сбъркали. Отговорът е бил прост и жесток. Направихме всичко правилно. Това е бил истинският ужас. Системата е била създадена така, че дори когато правиш всичко правилно, пак можеш да взривиш светът. Историята е оставила своите белези в самата структура на реактор 4. Тези, които са слушали и гледали внимателно, вече притежават парчетата от пъзела. Истината не се нуждае от обяснение. Тя се нуждае от откриване. Всеки отпечатък от нашето разследване има своя точен адрес. Сглобете тези позиции в хронологията на събитията. Числото, което ще се появи, е истинското тяло на този звяр. То е вашият ключ към архива. Линкът е в описанието. Въведете го в терминала, за да отворите досието. Истината ви очаква.